Кои са твоите любими материали и цветови комбинации и защо ги предпочиташ? Покажи ни какво изработваш. Обожавам да плета с висококачествени материали, трикотажни прежди и кожени прежди. Всъщност се старая цветовите комбинации да са съобразени така, че да придам елегантност на изделието. Последно изработих чанта от кожена прежда в комбинация с змийска кожа. Моделът на чантата е по моя идея. Също така разработих и с един плъч, който отново е в комбинация с кожена прежда и с прежда тип змийска кожа, която има блестящ ефект. Ето показвам ви още една чанта, изработена с тези луксозни прежди. Отново по моя идея и този път с къса изплетена дръжка. И още нещо, което изработих в последните дни, това е луксозен комплект от две панерчета с отново с трикотажна прежда и завършек от кожена черна прежда на това синьото панерче, а това розовото е с завършек от бяла прежда с змийски ефект. Също така дъното на двете панерчета е съвсем ново, 3D принт. Материалите отново са любимите ми от Pillow Point.